Между 26 и 28 март за четвърта поредна година иновативно средно училище Свети Паисий Хилендарски град Златица бе домакин на визита по национална програма на МОН "Иновации в действие". Гости бяха 24 учители и ученици от средно училище Отец Паисий град Кърджали, 138 средно училище с изучаване на източни езици професор Васил Златарски София и Националната гимназия за древни езици и култура Свети Константин Кирил Философ София. В първия ден от визитата част от гостите и домакините участваха в игра за опознаване на Златица и нейните забележителности. После всички участваха в арт-ателие и чрез изобразителното изкуство пресъздадоха символа на града Часовниковата кула. На 27 март всички гости бяха официално посрещнати на територията на училището домакин с питка и мед. Гостите имаха гидове от домакините. Момичетата и момчетата се запознаха лично, след което всички групи имаха възможността да разгледат материалната база на двата корпуса и да присъстват за кратко в учебните часове. Събитието продължи в STEM центъра и беше открито от директора Емилия Микова, която приветства гостите и изрази задоволство от възможността като иновативно училище за поредна година да са домакин на такава среща. Водещите Никол Ганчева и Дарина Бачкова представиха училището си пред своите връстници. Модераторът на събитието Донка Славчева разказа за реализираните проекти и дейности по програмата в последните 4 години и акцентира върху целта на програмата и ползата от осъществените проекти. Това, което е важно за нас и на което наблягаме също, презентационните умения, защото от тук нататък и те, и вие трябва да се представяте, т.е. пред вашите работодатели, пред вашите житейски партньори, трябва да защитавате идеята си. Защо трябва да направим еди какво си? Защо е важно? Защо съм най-добрия? Защо съм най-подходящия? Защо трябва да направим тази промяна? И това няма как да стане, ако съответно не развиете вашите презентационни умения и уменията ви да се представяте вие самите, да се заявите и да представяте вашата идея. Именно това сме насочили като финал за днешните занимания. Последва уъркшоп на тема "Кариерно ориентиране", а гост-лектор бе Георги Ненов, създател на подкаста "Свръхчовекът". Участниците имаха възможността да дискутират темата за своето кариерно развитие. Последва и уъркшоп с консултанта и обучител Михаил Стефанов на тема "Презентационни умения". Там учениците научиха как да се представят, да заявят себе си пред обществото и научиха подробности по темата. На 28 март участниците посетиха град Копривщица, където също имаха разнообразни дейности. Специален гост на събитието беше Мирослав Братоев, старши експерт от Регионалното управление на образование София област. Целта на националната програма "Иновации в действие" е създаване на мрежа от иновативни училища за споделяне и обмяна на опит за успешно прилагане на компетентностия подход в обучението и за формирането на ключови умения на 21 век.